Здравейте, аз съм Даниел Кейтс, още известен като Jungleman за PokerStrategy.com. Днешното видео ще е за семинар от преди 2 месеца, в който разгледах няколко теми, но поради проблеми с звука семинара не беше с много добро качество, затова отново правим видео за семинара, просто в друг формат. Ще разгледаме две теми и първата гласи, че надценяваме балансирането. Много хора говорят за балансирането и колко е важно да балансираме играта си, и че, например, трябва да имаме диапазон за определени действия за всяка отделна ситуация, за да не бъдем експлоатируеми и така нататък и така нататък. Мисля, че всичко това е доста по-маловажно от някои други аспекти в покера, но можем да кажем, че балансирането не винаги е важно. Определението е да имаме диапазон за блъф, за 5-бет, за отигравания различни от фолд или за фолд във всяка ситуация, накратко да имаме диапазон за всяко действие във всяка възможна ситуация. Което е добра идея, но в практиката не се получава точно така. Има много ситуации, в които просто няма как да имаме диапазон за всяко отиграване. Може би си мислите, че балансирането ни помага да не бъдем експлоатирани, което до някъде е така. Всъщност много често, когато някой казва, че е балансиран, пак има диапазон за дадено действие, който клони повече към едната си част, отколкото към другата, за което ще говорим малко по-късно. Но балансирането не е толкова важно, за да се предпазим от експлоатиране, поне не в смисъла на експлоатиране, когато, например, фолдваме твърде често или не правим достатъчно стойностни залози или нещо подобно. Това е по-скоро свързано с това да имаме диапазон за всяко отиграване във всяка ситуация, за да можем да направим всяко отиграване. Например, не е нужно да сме балансирани срещу риби. Срещу слаби играчи това не е необходимо, защото те няма да се адаптират. Например, срещу риба, която никога не фолдва, защо да балансираме диапазона си за блъфове, като можем просто да залагаме за стойност? Ако решим да балансираме и опонента не се адаптира правилно, или ако въобще не се адаптира, тогава ще загубим повече пари, отколкото ако не балансираме. Срещу редовни играчи трябва да балансираме, защото иначе ще ни експлоатират. Там вече става важно, когато опонентът е способен да се адаптира, като целта е да изкривим възприятието на опонента за нашия диапазон, за да можем ние да го експлоатираме. Например, ако блафираме 5% в дадена ситуация, целта е да накараме опонента да мисли, че блафираме в 50% от случаите. Но това зависи от самата ситуация. Зависи дали е ефективно или не, както и от много други неща. Колкото повече се адаптира опонентът, толкова повече трябва да внимаваме как балансираме играта си. Колкото по-често се явява дадена ситуация, толкова е по-важно да балансираме, и колкото по-често играем дадена ситуация, толкова по-често опонентът ни ще получава информация и ще може да се адаптира. Тогава трябва да балансираме. Но в ситуации, които се случват рядко, например когато излиза дадена карта на борда и правим втори чек рейс на флопа и на търна, или ситуация, която почти никога не се случва, тогава няма смисъл да балансираме, защото опонентът няма как да извлече полезна информация, която да използва срещу нас, тъй като самата ситуация се случва рядко. Освен ако не използва тази информация за други ситуации. Тогава той трябва да извлече полезна информация, за да може да ни експлоатира. Има ситуации, в които балансираните диапазони не са симетрични. Например, съдържат 90% стойностни ръце и 10% блъфове. Ако на теория имаме диапазон за всяко действие, много често диапазонът ни клони повече към едната си част. И често диапазонът ни ще изглежда така: 80% стойностни ръце, 15% ръце, с които ще чек фолднем, и 5% ръце, с които ще чек рейзнем или нещо подобно. Тоест балансираният диапазон пак може да не ни предпази от експлоатиране. Има ситуации, в които е плюс и ви да нямаме балансиран диапазон. Отново ще се върна към простия пример от преди малко, когато играем срещу риба. А след малко ще видим и още примери, но това важи понякога и когато сме срещу редовен играч. Има и по-специфични примери, когато е най-печелившо да нямаме балансиран диапазон. Невъзможно е да сме балансирани така, че да не бъдем експлоатирани във всяка ситуация. Просто няма как да имаме диапазон за всяко възможно действие във всяка ситуация. Независимо какво правим, няма как да не бъдем експлоатирани от опонентите в някои специфични ситуации. На теория е възможно да имаме игрови план, според който да е невъзможно да бъдем експлоатирани, но ако вземем предвид всяка възможна ситуация и по-специфични ситуации, ще видим, че това на практика не е възможно. Няма как да играем по оптималната теория във всяка възможна ситуация. Дори да се опитваме да сме балансирани толкова добре, пак в някои ситуации няма да сме балансирани. Просто в покера е така. Но това не е проблем, защото по принцип ще се стремим да компенсираме тези ситуации. Ето и някои примери.
Ако 3 бетнем и флопът е асо валей 9 с флъш дроу, залагаме, опонента колва на флопа, на търна идва осмица от различна боя, флъшът не е завършен, залагаме, опонента отново колва и на ривър идва поп, който завършва флъша. В много случаи, ако не и винаги, ще е най-печелившо да пушнем или да чекфолднем, но не и да чекколнем. Причината е, че опонентът няма да има достатъчно блъфове, за да можем да чекколнем. Опонентът ще има и доста ръце с шоудаун стойност, с които просто ще чекне бихайнд, ако ние чекнем, но можем да извлечем стойност, ако заложим. В повечето случаи, ако искаме да извлечем стойност, ще заложим, а няма да чекколваме. По-добре е да заложим срещу диапазон от ръце, които имат шоудаун стойност, защото опонентът ще колне или ще чекне бихайнд. А що се отнася до чекфолд диапазона ни, опонентът няма да има достатъчно блъфове в тази ситуация, за да можем да колнем. Разбира се, понякога ще блъфира, например с девятка, а дори може и без чифт, но има достатъчно такива комбинации в сравнение с над ръце в стойностния му диапазон, така че просто не можем да чекколнем. Затова най-често ще чекфолднем. Ако имаме чифт, с който не искаме да заложим за стойност, например. Друг пример можем да дадем с пот лимитомаха. Играем в голям пот, някой залага и се ангажира към пота. Флопа е дама валей 9 с флъш дроу. Ако някой заложи, например има 6 и 7, залога е в размер на пота, дори тогава не можем да рейзнем като блъф, защото опонентът няма да блъфира, щом се ангажира към пота. И диапазонът ни няма да е балансиран. Трябва да имаме ръце с доста добър очакван дял, за да рейзнем, което разбира се означава, че ще имаме някои ръце, които имат по-лош очакван дял, но технически няма да са блъфове. Ето и още един пример. Бордът е 3 двойки или 3 тройки или нещо подобно. На практика борд, на който опонентът лесно може да има нъц. Има действие, независимо какво е то, и стигаме до ривъра, където има залог, рейс и ререйс. Няма смисъл да поддържаме блъф диапазон тук. И причината е, че опонентът просто никога няма да блъфира. И защо тогава ние да блъфираме и да се опитваме да го изгоним от нъц? Ако по някаква причина смятате, че трябва да имате блъф диапазон за всяка възможна ситуация, ето пример, в който не можем да имаме такъв диапазон, просто защото опонентът няма да фолдне нъц. Как да определим правилния диапазон в трудни ситуации? Ето най-важните фактори. Внимавайте за статистиките. Колкото по-ранна е дадена улица, толкова по-голямо значение има това. Например, VPIP на малкия блинд често е много важен фактор. Това е така, защото на по-ранните улици се определя действието, което някой ще направи на някоя от следващите улици. Например, някой с 75% VPIP от малкия блинд ще има по-силен постфлоп диапазон от някой с 100% VPIP. И разбира се, ако някой има 70% продължаващ залог, а друг има 40% и залага със същата честота на търна, този с 70% ще има много повече блъфове от този с 40%. Или поне обикновено ще е така. Друго важно нещо са тенденциите на типичния играч на лимита, на който играем, и тенденциите в играта на конкретния опонент. При рибите тенденциите могат да са всякакви, но редовните играчи играят доста по-различно на No Limit 50, отколкото на No Limit 200, например, и трябва да имаме това предвид. Правят се определени блъфове в дадени ситуации и играчите на No Limit 50 реагират по-различно от тези на по-ниските лимити. Колкото по-добре познаваме играта на опонента, толкова по-адекватно можем да се адаптираме спрямо него. Други важни фактори са, разбира се, структурата на борда, защото всеки играе по различен начин на различен борд. Дама валей 9 е много по-различен от 7, 2 и 3, например. И това важи и за блъфовете, защото някои играчи ще имат повече блъфове на борд дама валей 9, отколкото други играчи на същия борд. Някои няма да имат почти никакви блъфове на борд 7, 2 и 3, защото искат да са по-балансирани или по друга причина. Просто хората играят различно на различни бордове. Освен това има разлики между отделните опоненти. Информацията от шоудауна също е важна, защото ни помага да се адаптираме спрямо опонента. Можем да научим много, като видим, че някой показва блъф, например в някоя ситуация, когато това не е типично. Когато някой покаже странна ръка, да речем, е колнал в ситуация, в която мислим, че блъфира. Получаваме информация за играта му, която можем да използваме и научаваме повече за диапазона на опонента в определени ситуации. Затова е важно да следим какво се случва на шоудауна, защото можем да получим полезна информация. Последователността на действията или динамиките, това може да е полезно в някои ситуации, но най-важното е разликата между отделни ръце, изиграни в различни ситуации. Например, ако някой попадне в ситуация, в която е печелившо да блъфира,
Той пак ще има блъфове в диапазона си, дори да не блъфира в конкретния случай. Независимо дали блъфира или не, може да има определена ръка, например в 50% от случаите, но ще блъфира само в 20%. Тогава няма да можем напълно точно да предвидим действието, така че това не винаги ни помага и разбира се, ако не разчетем правилно динамиките, това също може да ни попречи. Бих казал, че това е по-полезно по-скоро в префлоп играта, защото в дадени ситуации можем, например, често да блъфираме успешно с различни ръце. Ще обсъдим някои често срещани грешки. Много често даден играч мисли, че опонентът му мисли като него. Всеки прави тази грешка. И то не само срещу редовни играчи, но и срещу риби. Много хора си мислят, например, че рибата разбира определени аспекти от играта, но всъщност най-често е точно обратното. Или си мислят, че ако опонентът им е редовен играч, трябва да протича точно определен мисловен процес от него и че в дадени случаи задължително трябва да се заложи за стойност, но в действителност хората просто почти винаги мислят различно. Важно е да взимаме предвид всички диапазони на опонента, а друга често срещана грешка е да търсим само информация, че опонентът блъфира, или пък само информация, че не блъфира и да не взимаме под внимание обратното. Това важи не само за блъфовете, но и за стойностните залози. Когато трябва да вземем решение, не трябва да гледаме само какво си мислим, че е вярно, но да приемем, че може да има и друга възможност. Например, ако приемем, че първото ни предположение е грешно, трябва да търсим доказателство за случаи, в които то може да е вярно. Това ще ни помогне да взимаме по-правилни решения като цяло. Ето и пример. Да речем, че опонентът рейзва в ситуация, в която репрезентира много малко комбинации от ръце и в зависимост от ситуацията могат да бъдат взети много погрешни решения. Това е сравнително нов вид грешка, но е доста тясно свързана с останалите примери. Хората обикновено не си задават достатъчно и правилни въпроси в такива ситуации. Не се питат каква е честотата на блъфиране на опонента. Не се питат колко често опонента всъщност ще има стойност на ръка. Срещу опонент, който е способен да блъфира в ситуация, в която репрезентира малко ръце, но повечето ръце в диапазона му са капани за блъфове и така нататък, зависи много от ситуацията и хората правят различни грешки в различни случаи. И това също е свързано и с адаптацията спрямо играта на опонента. Колкото повече научаваме за опонента, толкова по-добре ще знаем как да се адаптираме. Понякога някой репрезентира малко ръце и използва това, за да накара опонента да колне. Защото опонентът ще реши, че щом репрезентира малко комбинации, значи трябва да колне. А понякога това се използва и на следващото ниво, защото така може да се накара опонента да фолдне. Понеже опонента си мисли, че щом репрезентираме малко комбинации, значи този път трябва да имаме стойност на ръка и така нататък. Всичко това ни казва, че трябва да обръщаме внимание на тенденциите в играта на опонента и да си задаваме правилните въпроси във всяка ситуация. Да се питаме кога блъфира, кога не блъфира и така нататък. Редовните играчи, които разбират покера, приемат, например, че рибата ще фолдне капан за блъфове, но рибата не разбира, че това, което държи, е капан за блъфове. Например, редовните играчи често се опитват да изгонят рибата от топ пер, като правят продължаващи залози. Обикновено това е лоша идея срещу играчи, които са calling station и не разбират какво се случва в играта. Просто няма да се получи, защото в една такава ситуация рибата ще хареса своя топ пер и няма да иска да фолдне, и за това ще продължи да колва. Друг пример, да предположим, че даден играч винаги или почти винаги чекрейзва с флъш дроу. Ако чекрейзва на ривъра, когато на борда има 3 карти от флъш, може да направим грешен фолд, ако не разбираме достатъчно добре как този опонент играе своите флъш дроус. Друга често срещана грешка при много играчи е, че винаги рейзват своите флъш дроус, но освен това блафират, когато излезнат 3 карти от флъш на борда. И ако срещнем такъв опонент и той чек рейзне на ривъра, най-вероятно няма да има нищо. И често можем да допуснем грешка, ако не внимаваме какво прави опонента ни в определени ситуации с определена част от диапазона си. Още един пример, който видяхме и по-рано. Борд, на който има 3 двойки или 3 тройки, има някакво действие, стигаме до ривъра, където има залог, рейс или рейс. Някой може да реши, че опонента може да има единствено каре или нищо. И забравя, че опонента всъщност много рядко блафира. Това е още един пример за това, че хората не си задават правилните въпроси, когато трябва да вземат решение. Не се питат с какво тук опонента може да колне, или да рейзне, или да рирейзне. Например, трябва да се запитаме какво би направил опонента в такава ситуация, ако няма нъц. На практика заключението, до което трябва да стигнем, е, че от гледна точка на опонента ние може да имаме нъц. Опонентът може да репрезентира малко ръце, но в такава ситуация той много рядко ще блафира заради действието преди това. И ако не се замислим какво репрезентира и не се замислим срещу какъв опонент играем,
Можем да вземем грешното решение и да колнем тук. Или да се опитаме да рейзнем и да го изгоним от пота или нещо подобно. Всъщност това е всичко за днес. Ако имате въпроси за някой конкретен пример или за концепциите, които разгледахме, пишете и ще отговоря възможно най-бързо. Успех по масите!